Спортен комплекс Черно море. През 2008 година по Таспарухов мост беше открит първи обект от новородения спортен комплекс Черно море – футболен терен с изкуствена настилка. Комплекс Черно море наследява бившият корабостроител през 2005 година. Разположен е на 51 400 квадратни метра и включва футболно игрище с размери 24 300 квадратни метра, съоръжение, оборудване, инсталации и инфраструктура. Спортен комплекс Черно море има 6 игрища, като 2 от тях са с изкуствена настилка.